Лиричен джаз, модерен танц, хип-хоп и степ. Това са само част от стиловете, които балетистите на Русенската опера и 18 немски танцори от Танцова академия Минков показаха пред публика. Представлението, наречено Вечер на танцовите импресии, беше част от съвместен уъркшоп. Идеята за него е на директора на академията Веселин Минков, който е бивш танцор в Русенската опера. Мисля, че русенските танцори ще имат възможност малко така, на жаргонно казано, по-пречупени неща да работят и да танцуват. От гледна точка на нашите танцори, те се радват на една много хубава техника от страна на педагозите тук. В репетиционната зала се лее доста пот. Хореографът Марилене Графакус поставя нов танц. Етюдът се казва «Виж ме». Виж ме, чуй ме, почувствай ме. Това е част от света ни. Понякога търсим внимание, понякога виждаме нещата, понякога ги усещаме, понякога ги чуваме, а понякога просто си тръгваме. Затова и Галя си тръгва в края на сцената. За съжаление, можех да направя много повече, но за 5 дни няма да успеем. Танцорите научиха всичко за 4 дни. Те се справят чудесно, въпреки че това е нещо ново за тях и досега не са правили такива експериментални неща, но да, справят се чудесно. Балетистите от своя страна се радват, че имат възможност да разчупят рамките и да покажат нещо ново. Танцът е смесица от модерен джаз и контемпорари. Трудно е да се направи, но в същото време е много динамично и забавно. Трудно е повдигането, после да се движим бързо, повдигане, после на земята, пак повдигане, скачане. Трудно е, защото имаме само 3 дни. Започнахме вчера, а утре сме на сцена. Трудно е да запомниш всичко едновременно, с това да мислиш за дишането, кога да събереш дъха си и после да подскочиш. Внимаваш и започваш отново. Разбирате ли какво имам предвид? Много повече пластика има в движенията, докато ние танцуваме класически танци с цяло и това е доста по-различно от нашето ежедневие, което сме свикнали. Полагаме доста усилия, всички сме с синини, мускулна треска и така, но се справяме и имаме желание за още. Спектакълът във военния клуб доказа, че тези танци имат място на русенска сцена. И въпреки че класиката отсъстваше, танцорите показаха, че за таланта няма рамки. Остава надеждата тези уъркшопове да се превърнат в традиция.